В началото на 90-те години в цяла югозападна България се приемаше почти перфектно сигналът от предавател Щип Туртел, Македония, съответно двете програми на Македонското радио. Първа програма на 93,3 МГц и втора програма 90,5 МГц. По-късно програмата беше прекръстена на канал 2000, а след това отново беше преименована на втора програма на Македонското радио. Сигналът беше доста силен и се приемаше в почти цяла югозападна България. В Самоковско също се приемаше почти перфектно. Ако човек разполагаше с голяма външна антена, то сигналът беше сравним с сигнал от местен радиопредавател. Перфектно стерео. По това време също така много добре се приемаха и предавателите от Бесна Кобила, Сърбия. Съответно, първа програма на Белградското радио на 91,7 МГц. Също така и втора програма на 95,3 МГц и трета. Освен това се приемаше и каналът 202 на 105,6 МГц. На тази честота сега се излъчва Радио Лола. Това е бившата честота на програма 202 на Белградското радио. Сега тя се излъчва на 100,1 МГц от Бесна Кобила. Сигналите също бяха много силни, като се приемаше почти перфектно стерео и на трите канала на предавателя от Бесна Кобила, но този предавател даваше често дефекти и приемането понякога прекъсваше, понякога беше по-слабо, по някой път се приемаше моно. Често се наблюдаваше и така нареченият ефект на повтенето, т.е. крайното стъпало прекъсваше на пресекулки през няколко секунди. Това най-често се случваше от прегряване през летните месеци. Друг дефект на каналът на първа програма на Белград 91,7 беше това, че програмата звучеше стереофонично пространствено и при прослушване на монорежим при говор не се разбираше почти нищо. Това се получава тогава, когато в стереокодерът на предавателят, тъй като е известно, че се подават информация съответно ляв и десен канал и един общ проводник, така нареченият минусов проводник. И именно когато този минусов проводник, общ проводник на двата канала ляв и десен прекъснеше, на стерео програмата звучеше пространствено, т.е. звукът не се явяваше отпред и съответно в ляв и в десен канал, а звукът се явява точно отзад на слушателя или някъде в пространството. И при монорежим, при говор, говорът почти не се разбира. С този дефект предавателят на Бесна Кобила 91,7 през 90-те години работеше доста дълго време, може би месец и нещо, след което този дефект беше отстранен, но често предавателите оттам прекъсваха за моменти, на секунди, понякога и с дни нямаше излъчване, понякога излъчването беше то по-силно, то по-слабо и, както преди споменах, се явяваше и ефекта на така нареченото повтене, т.е. прекъсване на пресекулки през няколко секунди. Крайното стъпало прекъсваше, излъчваше с паузи, много кратки паузи и в приемниците се чуваше едно повтене. Това се наблюдаваше предимно на
предавателят на 91,7 първа програма на Белград и 202 на 105,6 МГц. Лично съм го засичал през 90-те години. Друг дефект, често се излъчваше моно, т.е. стереокодерът не работеше, а именно едната от причините за да не работи стереокодерът е прекъсване на пилот тонът, който се генерира от стереокодерът на предавателя. Пилот тон от 38 кГц, който носи информацията съответно закодирана на ляв и десен канал. И програмите често звучаха в монорежим. След бомбардировките през 90-те години в Сърбия, както е известно, техните предаватели бяха разрушени. И след приключване на войната в Югославия, поетапно започнаха отново изграждане и пускане на предавателите. И когато бяха пуснати отново предавателите на Бесна Кобила, дълго време се излъчваха в монорежим. Първоначално беше пуснат само предавателят на 91,7 МГц Белград 1, който излъчваше в монорежим и то с по-ниска мощност. А по-късно вече се включи втора и трета програма на 95,3 и по-късно беше променена честотата и пусната отново на програмата 202 на 100,1 МГц. И вече доста години по-късно, преди 3 години, имаше обновление на тези предаватели и мощностите бяха малко засилени, а по информация на сръбски сайтове бяха монтирани нови предаватели на Бесна Кобила, с което да се осигури качествен сигнал на съответната територия. Но за съжаление програмите от Щип Туртел бяха намалени след 2013 година по информация на наш доверен човек от Македония. Но аз мисля, че доста по-рано бяха намалени тези мощности и сигналите оттам се приемат доста слабо. 93,3 се приемат доста слабо, изискват се допълнителни антени, усилватели, за да може да се чуе това нещо. В същата участ сполетя и предавателите на Голак Делчево, които също се приемаха в някои части на югозападна България. В Самоковско също се приемаха, но и те бяха орязани от към мощност и сега много трудно се приемат, предимно по западната граница и Кюстендилско може да се чуят тези предаватели, но по-навътре в територията на България не се приемат, за съжаление.